Така, хора, съжаление за прекъсването. И пак сме с мене. Втора част от Майнкрафт. Така, Pocket Edition. Така. Аз искам да си направя ето това. Само едно. Още е рано да си изтече. Макар че ще не е нужен ерен. А той от колко ерен иска? Не, ето това. Лева. 1, 2, 3, 4, 3, 6, олеле, 9 ерен иска. Аз тук да влизам. Нали каза на вторник да не работи? С майка ми. Но тя вика, защото баба не е разбрала. Колко още? Още два. Още един. Аз пък къде влизам? Така. Да се оставя това. Още колко айрон. Аз пара айрон. Така. Ето тук съм. Ето тук да влезна. Аз съм грабил честа направо. Като кого бягате, бе? Аз преди малко ви убих две зомбита. В селяните откъде да ги знаят какво бягат? А сега се интересувам, ако взема един камък и го изпека, така вземам този два камък, взимам си кола, слагам да се пече. Гледах едно клипче на компютър, играх в Майнкрафт. Там бяха взели, изпекли са такъв камък и после пак си го сложили да се изпече и се получил айрон. Ако е така, ще мога винаги да си имам айрон. Поне да си изпека това. Супер, може да си направя това. Това е редстоун топче. Коено и там, ком. Селянин, не влизай при мен. Така. Сега отивам пак в мината. А не знам как да търговя с селяни. Изчайте как беше, бе. Да факам това селяни. Нахалник! Излизай веднага от тука. Ела! Не го удрям с меча, за да не си го изграбя. Атака! Къде си, бе? Ейте, бе! Идва тука. Ще те изнасиля. И съм видял онази овца и там. Да си то силандър, колко живота има. Уби го. Тон.
Да, и овца убихме. Да, ода. Отбugна ми. Да, те пака. И така хора, това ще е всичко. Дано да ви е харесало и чао!